И какво става, хора? Днеска ще разглеждаме днескашния трейд, който пуснах. Както виждате, сме направили 620 долара. Това не беше профита за деня. Очаквах цената да стигне тези лоус, обаче просто видях как стават чопи, колко бавно се забавя, се отказах. Хитнахме все пак Take Profit 1, Take Profit 2 и нека ви покажа на какво основание влезнах. Така, чем на 1 часовия таймфрейм. Опа. На 1 часовия таймфрейм виждаме този order block. Виждаме 1 часовия fair value gap, въпреки че аз не го видях допреди това. Влезах от този fair value gap и от order block на 5 минути тук, което мен му устрояваше тъмън. Влезнах с 5 микроконтракта. Първи ми take profit беше London Lows с 3 микроконтракта. Изкарах 3 микрота. На Asian Lows изкарах един и задържах още един до... Къде го задържах? Ето тук го задържах, защото цената почна да става много чопи, няма и скефи какви движения правим. Иначе, първоначално ще да оставя до там. Така, рестори уорда на този трейд беше 4. Получахме постоянно SMT-та, още конфуенси, че цената ще продължава надолу, което мен много ми хареса. Само една секунда да спра това execution марковите. Идеята за деня ми беше, че или ще бъдат текнати ето този fair value gap, който го виждате тук. В случая ES в момента го филва. Така тегнахме Asian Walls, London Highs и ми беше достатъчно това като liquidity sweep да го възприема и че цената ще продължава надолу. И де факто не хитна take профита, в крайна сметка. Сега очаквам цената да се покачи малко тук, за да свипне това liquidity, обаче ще видим. Може би първо ще иска да текне hourly lows, но вече няма да гледам чарта, гледах го преди 2 часа, в момента се прибрах вкъщи. Аз не бях вкъщи, докато го пусках трейда, бях при приятелката ми. Но както и да е, трейда беше добър според мене. Благодаря, че гледахте. 620 долара профит. Let's go!